То след монастирите, които са най-хубавите места. На второ място са водениците. Те са по-скромни, нямат икони, нямат светци, камбанария. Но воденицата е свято място. Тук всичко се оглася денонощно от шума на кричеталото. А лятото жени размахват бухалки край реката и се запяват по някоя песен. Няма по-хубави жени от перачките, защото Бог навсякъде е развъдил миракли. А когато жените перат, разголват колене. Лежат мъжете на чувалите и се радват на женски смях. А това ти стига дори да нямаш пари. Но сега вече е друго. Спряха да идват мъжете. Но и каква работа имаха те тук, че те идваха нея да погледнат. Стана тя каквато стана. Сърцето им изтръпна от тропота на оная каруца, когато я отведоха. Няма я вече тука нея, няма я. И мъже без мечти увисват като пояс във въздуха. Да видите брашнян човек, та това е Бог. А куцара, едър добруджанец, като мъкнеше чувалите целия в брашно. А няго хубав мъж не искаше да изпуска щастието. Той и Синебирския, и още. Погубиха я те. Те я затриха. Нека сега селото да пустее. Че какво е то безалбена бе хора? Само аз си седя тука край воденицата и понякога от мъка си запявам по някоя си песен.
чувалите, хайде. Ей! Айде, приятно ви мене. Аз да си да вкръчвам, да той ви съхреса. Ей, в една годиница няма ли ред, че остави нея по-добре човек да запали? Три дена ли са тук? И една крива, защо не мога да целя? По-учеля вкъщи. Аз казвам на някога, той не може и не може. Май слагам го с небеския. Казвам мъчите му стъпелес. Нали друго силец? Да стои тук да гледа обена. Опасен човек е тот, като ти казва. Я виж ли кутерата? Още крак не е подбил сринта. Вика, мой ва при нас, бре. Не, мъкне чувалици. Ма такъв голям. Ета, канарама те работили си. Става хубава жена вкъщи, а пак други да я гледат. Хубавата ябълка свинята е изяжда нея. Ти защо не я взе, толкова зяпа по нея. Дадоха я на куцара колкото да я оженят. Ожени мома да не е у дома. А куцара слон ли, а? Мечка ли? Господ ум не му дава, ма сила голяма има в него. Защо не я взе ти, питам да баш? Защо стана бе? Знаеш Алтина каква е, сега да не се разправя. Абе, той куцаря голям като мечка. Обаче се бои от нягова. Слуша го, слугува му. Ама хубава жена има. Куцаре! Тегай големия чувал, воденицата ме е ли напуснал? Синебирския пие в кръчмата, за него свири гайдата, нали? Като отстъпва реда си, моя ред бърка, моя ред. Хайде, ред има тука. Ти на къде се заплесна, бе, момче? На къде гледаш, а? Хванах нас на къде гледаш. Към тях гледаш. Ама ще направите ви някоя беляна, хайде холанде. Ма то на пияница Иван Синебирска не е дошъл той тук да ме ли мръжно. Идирам тук цял месец и ама цял бе на манчи. Ще изгоните го. А дядо Васо да ти каже, и ти с него, бе. Махайте го тук. Пие ли да си ходи, на него защо не му трябва. Стара Севда, Гавриле, Стара Севда, ама пусто дърво, а тук се обена само за кипни. Конти са, за кого? За вас, как за кого? Велик ден иде, ще внимавате. Няма да правите... Млади хора, обаче, грях нямат. Получили вкъщи на крила бръсто не мога да спира. Ай, ти дядо Власо, уша гониш? Дядо, кок не викаш, ай, поня да дяпаш, то тъй, че тъй, ама като попреминат годинките, като че ли не сте били и ви млади. Ама има един дявол в това село и той е обена. Как да не е обена? Как да не е обена? Трябва да му се струшат рогата на него. Ма ти, кмете, тук седиш и нищо ни гледаш. Че какво да направя аз като съм кмет? Аз да не съм Господ. На горските жени не мога да заповядвам. Знам аз. Селото разваля с нейната красота. Къщи разваля, ама е наша. Наша. Сега, какво ви крива на Асабена? Чистички са били заткали по нея. Намира ти махна, че и хубава, че и весела, ма тя грешна ви виновата. Не е грешна. За хубост е много хубава, не ще и дума. Ама... Я не дейте се заплесва по нея, бре. Била хубава. Ние мъжете всичките сме виновни, всичките ще я провалим. Само няго седи там и си гледа работата. Не се заплесва по обена. Човек на място е, той ви казва. Ма дай ми на мен такава невеста, бе. Ще изляза и аз с нея, ма да се покажа, бе. Веднъж поне. Я го виж ти, бе. Пак с него. Гуцаре! Сипай! Още 3 чувала трябва да сипеш. Кой е наред сега, а? Кой е наред? Чакай. Я виж, бе, кмете. Синебирския наред да мери житото си. Ма пак го няма, бе. Айде, бе, Иванчо! Дойде ти реда вече, закъсняваш. Айде, Стой, дойде ли ми реда? Ще ме поздравя друг, бе. То моето жито е много. Намери Гурчо Гаврил, който ти ще... Ей, тук и тъй ще чака. Не, си, ама аз знам защо иска да остане тук.
стигай чувалите. Стипай, че да няма. Казах, че няма да меля сега. Утре други ден, когато аз преценя тогава. Айде, Гунчо, сипвай си ти. Айде. Хайде! Хайде, ти се тръгвай! Хайде! Някой не дава ред! Сипете ми житото! Болно вчера имам къде, хайде, тръгвай се! Еде, Иванчо, не разпалвай селото, ще да изгориш. Другоселец си, имаш си село, имаш си имоти, богат си. И воденица си имаш, там ще си мелиш житото. Абе, вие не разбрахте ли, че сега няма да меля, бе? Моето брашно и жито ще меля, когато аз реша. Вие само седите и нищо не вършите. Айде! Ами, то такова да каже кметът, аз бързам се, пети ми житото. Болно черно вкъщи. Иванчо, да минавай си в твоето село. Аз ще съм сек, а ти тук работа нямаш. Айде, заминавай. Смета него не го бръсни никой за нищо. Ще внимаваш, кмете, ще внимаваш. Който си върви, който иска да грижа чуждения, се върви в тях. Къде го си село? Ти точно не си ми чорбачил, че да ми заповядваш. Айде. Ма като си богат не ми пука, бе. Върви си го пътя, остави обена, че я пострамваш така. Ти си затваряш по-обена, че казвам. Остави я. Тебе ли да я оставя? Че ти си женен, че си и сиромах, бе. Гледай в устата на жена си, че да не рипна да й кажа. Че жито изобщо не мери, ще ми гледаш къщата на среща. Абе, айде спрете се, бе, Великден иде. Сменете житото и всеки по пътя си. Нямоле! Ела да кажеш кой наред да мери житото си. Уж реда на Иванчо си небирски, ама той пак не ще и ще. Да. Хайде, давай чувалите по-скоро, твой ред е. Хайде, давай житото ти казвам, давай по-бързо. Абе, няма да меля сега. Аз ще ида и ще кажа на куцаря двете думи. Ще ида и ще му кажа. Че на куцаря? Какво ще кажеш ти на куцаря, бе? Ей, ти срама нямаш, бе, срама. Ти жена имаш, бе, жена. А пък като те подхваля куцаря и кокъл няма да ти остане. Аз чужда жена не гледам. Гледам си някои за децата. Хайде! И вие какво се зяпнали? На воденицата сте дошли, а работа не вършите. Хайде по-бързо! Зная. Ти тук всичко разпореждаш са. Ама и с чужда жена се разпореждаш. Кой бе? Срамиш я, че и тайно я срамиш. Виж, аз поне съм ерген, седя тук, а ти срама нямаш. Абе, стига бе, Иванчо, бе, стига бе, мъже, изприти са. Отивам до кръчмата, докато се върна да сте се оправили, че не знам. Няма да те срамна жена. Ей, чуй! Всичко ще иде и ще разправям на куцаря. Ти, дето го пращаш нощем по полето, а че и с Албена. Срама нямаш, срама. Айде, върви си, Иванчо. Албена да си иде, да я гониш с приятелите. Най-напред от нея ще започнат. Албена да си върви работа, тук няма за къща. Я, Лазо, с Албена нямам нищо общо. Казах ви, аз си гледам някои за децата. Ма и вие, какво всичките се отпуснахте тук на воденицата сте дошли? Приказката ви все една, като ще е така, вървете в кръчмата по-добре. Слушай ме, ей, навън сега, от кръчмата се връщам аз, бе, като се събрали и като грахнали заради снощната служба. Какво е станало? Някой прескочил през и това плет, баба и тая къща. Как да бе? Така? Иванчо ще Иванчо! В кръчмата обени план болът, че мъж бил прескочил плета на хубавата Албена. Албена да съм махал тук каста, вън от селото. А вие дърти магарите сте си оставили жените и сте тръгнали против нея. Срама нямате. Най-напред нещата Албена. Иска да изпарят от селото нашите жени, ама то няма да го... Няма. Тя, че всичко заради нея в нашето село, всичко, ама тя крива ли е, че сме тяхнали по нея. Не е крива тя. Но вие тук друга работа нямате ли си? Иванчо, богаташки си такъв, не те срам. Срама няма доста. Виждате ли го? Няколе къде си бе? Я му спели на самаха. Смели му, че да си ходи вече. Откакто е дошъл, все по-лошо става в нашето село. Че то Албена крива ли е, че е хубава? Крива ли е? Че ти от всичките села ли е? Крива нашата Албена. Хайде, давай чувалите, къде са? Чакай бе, че да съм прескачал.
Тебе какво те засяга, бе? Я си гледай пустата на различни. Ама друг прескача портите нощем, друг. Куцаре! Ела, ще ти кажа нещо, ела. Чакай, стой. Айде. Приятно ви мене. Ягуле, тези чували са много тежки, бе, човек. Куцаре, какво ти каза Синебирски, а? Какво ти каза Синебирски, а неговото жито ще мериш още сега? Ама какво ти надума? Върви при конете, Куцаре. Няма да ида. Да ида, аз ще дъра. Си, няма да ида, бре. Ти, дето ти слугувам толкова години, на кара не отивам вече. Аз съм ти чорбаджия, ще идеш на кара днес и нощец. Синебирския не го слушай, неговото жито ще мериш още сега. Ма няколе, то вярно ли е, бе? Вярно ли е? Моята обена. Ти, няколе, аз тебе ще те... Толкова захуй се! Ще ида. Ама ще се оправя аз тебе. Ще те убия, бе! Искам, ама как да го сторя? Че аз от хляба съм ти ял. Ама ти от сега нататък, аз тебе. Той Ранчо всичко ми... Аз се съм ти грим, бре! Твоята като ръкувала цялото село ще я взема. И вие какво сте ме зяпнали, а? Работа имате, хайде! Работа, хващайте си и работете! Хайде, Гунчо, да не искаш да мениш! Гунчо! Стана тя каквато стана. Най-добрите мъже все още се избият. Куцаре! Заключи тая жена да ми излиза, бе. Ей! Смете! Тук съм. Ема, на. Ти си виновен. За всичко си виновен ти. Но защо? Най-добрите мъже ще се избият село. Стига глупост. Зарад тебе даже ще се избият. Елено, Мариница, ако та види Мариница, тясно ще ти стане главата. Тихо. Мале, ма ти женица зад нея, бре. Как, бе? Къде, бе? Тая обена пристига. Те да са тръгнали да перат, бе. Как ще перат срещу Великден век, бе? Той грехота, бе. Как ти ги срам? Мале, я дайте да вземем ни стълбици, да се развеселим малко, че колко салюци вземе за Елмини малко. Айде, взимаме. Айде, Гунчо, по-бързо. Работата нас чака. Колко са люци! То също Великден не са те. Заберяме. Защо са дошли сега? Дошли са да наварят ушким. Пък ушким терат. Грешни са.
приколените обените. Аз го изпратих там, Обено. Тя става една, ние за разправяне. А обенки, ти не са тревожи сега, като царя го няма. Да. Абе, ние какво сме се справили тук, бе? Я да се раздикаме и да оставим Албенка, намира, че на куцара храна носи все пак. Айде да се раздикаме ние, айде всеки кой откъде къщи, айде. Албено. Албено, чакай! Искам да ти кажа нещо. Какво ще ми казваш? Бързам при куцаря отивам. Ама чакай! Ти тук вътре какво носиш? На кого? Ама как на кого? На куцаря, на мъжа ми. Айде сега остави ме да отида при куцаря. Ма какви са хората? Ей, тук един ме беше спрял, ей там други. Че какви са мъжете да ме спират по улицата? Аз каква съм? Остави ме сега да ида. Албено, чакай! Ами тогава я ще дойда с тебе, айде да ходим, айде. Не. Я виж, там има една пейка. Хайде, ела да седнем, искаш ли? Не искам. Ами ако някой не види. Нека ни види, Албено. Сядай, хайде, сядай. Хайде, сядай. Албено, 3 дни съм тук и една дума не мога да ти кажа. Идваш, влизаш, излизаш, не ме и поглеждаш, защо, Албено? Ама как защо? Аз ме ще имам, ти на мен. Какъв си ми? Ама, Албено, ма това мъж ли? Той е беден и глупав, Албено. Албено, аз съм по-хубав. Ела в моето село къща ще ти препиша голяма хубава само на тебе. А пък, Албено, колко ниви, колко къщи, колко лозя, колко имоти, всичко, Албено, всичко. На твоята хубост всичко се полага абсолютно. Там нищо няма да работиш. Хайде, идвай. Ами куцаря? Него какво? Куцаря, ще пасе конете, ще... Ама, то звучи това прекрасно. Да ти кажа, ти на полето, куцаря при конете, аз в къщи, да не работя. Ма гледай какъв късмет имам. Ами... Да вземем да дойдем, а? Добре. Ма, Албено, добре. Ама, Албено, само това ли на твоята хубост абсолютно всичко? Албено, пари, много пари. А пък колко кокошки, колко крави, колко коне, абсолютно всичко, Албено, на тебе ще припиша. А пък ако знаеш, като ти уши едни дрежки, тъмън като гражданка ще се. Я кажи сега, ще ми приключат. О, Албено, какво говориш, то на твоята хубост всичко се полага. Хайде, сягай едно друго и да те водя в новата къща. Чужда къща. Ох, Албено, твоя жена такава хубост, такава къща е. Вижда бе, казах ти, няма да дойда. Ще дойдеш. Казах ти, ще дойдеш. Ти сама ли си? Казах ти, няма да дойда. Ще ида аз. Ще кажа на куцаря, пък той като дойде, ще те смачка. Пък нали е по-голямо с тебе. Добре, Албено, добре. Да ти кажа, всичко ще разправям, всичко дето знае. Да ти кажа, на куцаря вече му казах за това, което знае. Албено, ти такъв мъж не заслужаваш, Албено, не. Албено, да знаеш, пак ще дойда. И какви са мъжете? Албено! Някой. Отиде ли си, Оня? Отиде си, но ще направи нещо лошо. Ще направи нещо лошо, разбери. Разсърди се. Албено! Хубава, много, Албено, сами сме сега, кажи ми. 5 години си измъчвал. Не си ми отговорила на онзи въпрос. Защо? На кой въпрос, няколе? Ти всичко знаеш. Тогава, преди 5 години, защо отказа да се ожени за мен? Бяхме си дали дума от тогава аз. Не мога да живея без да те видя. Жена имам, деца. Не мога да ми не минава. Всички те задират, взех куцаря тупче. И ти да идваш, да те виждам. Че. Отговори ми, Албено, отговори ми. Сърцето ми друг не познава някой. Пък с теб се знаем от малки. Но мама каза на тате, нашата расте много хубава. Ще я задирят. Ще стане за срам пред селото. Дадоха ме на куцаря. Той много ме искаше. Добър, работен.
да ти кажа с него. Добре ми. Много ме обича. Много. И така по-своему. Но да ти кажа, с тебе е друго някой. Обича те. И другите те обичат, мъж ли е теб обича обено, но тяхната любов не е като моята. Тя ще ти погуби честта, разбери го. Че какво? Никъде ме харесва. Че даже обича. Аз съм си аз. Ще сложа край аз. Твоята хубост ги подлути обено. Няколе, аз само тебе. Само тебе. С нощи, ти като прескочи оградата. Аз. О, аз. Хората. Куцаря. Няколе, кажи ми, па толкова ли ме обичаш? Питаш ми. Ако любовта, обено, е оная магия, дето краде се, не дето ти спира дъха, дето боли. Дето не спиш. Орисия. Ти, обено, ти си Орисия. Няколе, това е грях наш, го разбери. Грях е. Отивам да нахраня куцаря. Селото. Никъде няма да ходиш. Тук ще стоим ние двамата. Обено, аз планимам. Ще видиш как ще живеем само двамата. В този край или в този, само двамата ти казвам. Разбираш ли, сутрин стана. Правиш то правило вкъщи, идвам пред теб да те видя. Не бяха лоши хората, няколе. Да избягам. Да избягам или аз да избягам. Ти удали си. Обено, отиде този страх. Ще видиш как ще си живеем. Казах ти, аз план имам. Но да ти кажа, Обено, и аз под Вилчило минах. Ама щастие там няма. Любов няма там. Да, с моята дяголица лесно ми е. И век да векувам и... Но щастие няма, Обено, няма. Жена имаш, дом, деца, пък и аз съм преча на друг, разбери го. Така е, ама дай да рони царевица, да храни кокошките, да скуби бурени. Не щастие това, тук няма нищо, Обено. А защо се взехте това? Защо се взехте, като е толкова скромна и добра с тебе? Защо? Защо ме дириш мене? Кажи ми. Защо? Обено, и твоята е една с куцара, разбери го. Любовта е нещо, което е много непознато. Но преди 5 години, като ми отказа, промених се. Не мога да видя нищо у нея. Няголица е някакси обикновена. Ти си друго нещо, Обено. Друго си. Ама ти няколе тогава не ме разбра. Аз ти отказах. Засмях се. Така по-планински. Защо не ми хвана ръка? Защо не ме отведе? Защо не ме взе, когато имаше възможност? Защо? Аз тогава спери. Сега тази любов ще ни погуби. Това е грях наш. Обено, върви си сега. Аз планирам, ще видиш как ще живеем. Хайде, върви. Ще се виждаме пак. Любовта, Обено. Ох, дядо Власо, не е за разправяне работата, не. Иванчо, ти за обедите ли си тръгнал, бе? Оле, дядо Власо, каква обеда? Нищо да я чувам, нищо да я виждам тая жена. Ама ти сериозно ли си мислиш, че за нея си мисля? Ау, изобщо не искам да я чувам, нищо да я виждам. Не. И ти щом не щеш и аз тогава неща. Ами за къде си тръгнал? За Куцаро, бе? Да, за куцаря съм тръгнал. Ма той го няма още. Как тъй ще го няма? Аз дали ти казах, че си говорих с куцаря цели 2 пъти. Веднъж е и тук иде на воденицата и веднъж на полето. Ама така хубаво да ти кажа, я наприказвах тая Обена, така я наприказвах пред него. Ау, ма защо говорим за Обена? Нищо да я чувам, нищо да я виждам. Питаха дали си дошъл. Но ти казах, че на полето по това време не се е пребрал още. Ма ти откъде знаеш, че не си дошъл? Може да си дойде. Как да си дойде? Ще си дойде по-късно. Добре, де, ама пък като не си дойде, пък ще си дойде. То трябва да дойде тук и той все пак. Аз ти казах, имам да си говоря с този човек. Ох, ама какво ма заприказа за Обена? Ей, грешна, май хубава, ей.
кажа куцера и той един прост и нямам думи. Прост е, ама се върши работа, човек. Ама върши си работата, ама тя не за разправяне неговата. Ей, дядо Васо, тя още не си и дошла, бе. Тя ще дойде, ще дойде. Значи него майко няма, ей! Ще дойде, ама не ми трябва. Как ще ни ти? Добре, сега на къде? Чакайте! Ей, с тях не е лесно да се оправяш, ей! Албено, тука ли си? Албено! Тук съм, Савки, влизай. Ох, Албенке, 2 дена не излизаш, аз дойдох да те видя. Що ми се закапа, аз помня нещо. Ох, ами как да е? Болен е и тук нещо го задушава, пък и челото му гори. Ох, да ти кажа, много е болен. Ох, Албено, ниши, грехота е, Великден иде. Албено, тука ли си? Никъде няма да ходиш. Няма да излизаш навън, да не си излязла, чули? Да не си пристъпила. Правда, ох, стягаме нещо тук, глава. Ох, Албенке, много е болен. На кого са така се кани, на кого? Аз да взема да отида да видя. Куцаре, лежи си, тя Савка идва при тебе, пък и съм ти сварила липов цвят. Савка ли? Добре, ще си легна. Ох, стягаме нещо тук много. Албено, Албенке, гости искаш ли? Нас с кераница и кабрилица. Това за куцара. За куцара, орехи му да. Благодаря за куцара. Благодаря ви. Ама плакала ли си, че куцара не е умря? Ох, каква си, Албено. Ма като си толкова хубава, че защо си толкова глупава? Да. Че кой не се е разболявал, я? Ще му минеш ли? Ама, Албено, няма шум, ако си плакала, че какво ти прави мъжа? Я? Лежи. Болена, зато и не си храдна ти вкъщи. Не ходиш на буденията. Ами пък да ви кажа, болен е и нищо не ще. Ни хляб, ни чай, нищо не ще. Ами да лежи. Тук мъжете като се разболеят, хем ги боли глава, хем стават, че глупави. Я, чакай да отида да се видя. Така си го накопам, яко. Куцаря, какъв беше той? Доведе хубавото момиче, че го зачина. Да, е безка капка. Ама я ще каква машкара на екметицата? Албено, я кажи, от що ще ти е мъчно? Къща имаш, мъж работен, като канарая. Ма, такова ти било писано. Ма ти, Албенке, нова рокля имаш? Не, роклята е стара. Ма, на тебе като нова ти си. Ама аз да ти кажа, Албенке, на тебе всичко ти прилича. Моя гълбнувка. Виж, Албена, каквото облече старо да е секало да ти... Ма, куцара ми болен! И разболян да е, Албена. Ох, Албенке! Добре ти се спряма ти вкъщи. Да си погледнеш малко мъжа, че то все е на буденицата. Ама заради ли се ма? Защо се вързава така главата? Главата ме боли. Ама че грозно ти стои. Я да я махнеш тая глава. Я виж, Албена. Мъже ще мене. Тя как е на фронта. Вие кажете, децата на червите. Нищо му няма. Ще му мине. Пухти и сумчи, ама не се възмере. Ще ти повехне хубостта. Ама да ви кажа, не е само това. Болен е то много. Тук го задушават гърдите и челото му
болест. Цяр няма. Аз ми говоря, а той гледа като мечка. Такъв мъж за тебе ли, Малбеки? Селото е ли голямо? Мъже много. Малбено. Ма то си не бирски да беше взела. После Бирски? Ама, я да питаме Обенка. Как се били, как се черпи да били? Да се разкрасим. Какво били услагате? Все е хубава. Тя Обена не се била усла. Белилото е от Бога, Гаврилице. Кога Бог иска, говедарката по-хубава е от царицата става. Албено, тука ли си? Дурния си конци да вържа навсякъде. Никой да не влиза. Ако дойде да се препъне, че да го чуя. Само не излизай при мене. Ела да кажа, обърка човека тая. Казах ви, че не е чиста работата. Нещо е разбрал мъже. Да разбере, че да изчупи главата. Да разбере, че да няма. Абе, да ви кажа, първо на нашите мъже трябва да се променя. Че аз не съм ли хубава? Заедно врата да му вържа. Мога дом да завъртя. А пък, ако знаете какви хубави козунаци съм изпекла. Ама, мога друг хич не ги забелязва. Няма място в наша село, няма. Не са виновни мъжете, като върти опашка. Ама, я и погледнете къщата. Хич не я бива да подрежда. И все си весела, все си пее, брей. Ама покато запее, на мен най-много ми харесва. Ма такава си Обенка. Селячка е хубаво. Ама я, слушайте, чакайте. Да не вземе куцаря да умре. Като пъшка юнка така. Ама мъжа и болен. Каквато трябва да прави, за това ли смишне? Ма какво яде, какво пие, все по-хубава става. Ама пък да не мисли, че хората умират за нея. Абе, аз казвам, че омразя, ама не омразя. Да почакаме. Па ще видим. Кой е кум, кой е сват. Всички приказват ли приказват. Ако моя Мари се мъкне, уж да види куцаря, така ще го... Да ви кажа, лате. Снощи някой прескоча до мене. Моя мисля. Най-млад. Ама не. Не той. Той само се приказва. Той мене си дача. Вижте, личи ли, че болен мъж има? Ама пак докара. Халбейке, къде е сестри? Халбейке, тук сме ти дошли на гости, все се кани да те питам. С какво си Мишко стана, че толкова лъскава и лъскава? Ма като те гледам, очите ми изтекоха. Аз нямам работа в своята къща. Ма чух, че куцаря бил болен. И отвънка хората приказват. Ох, да ви кажа... Чакай! И детето на Слънчо много болно. Ма ти какво сте променила така? Великден е чак утре. Първомито, аз така обичам да се пременувам всеки ден. Пък и за куцаря се пременувам, пък и на него да му мине. Заради куцаря. Обено, виж, и ние сме се пременили. Да, на тебе да приличаме. Че той е болен, тебе ли ще гледа? Искаш ли да знаеш, че като е болен, пак ме гледа. И то със обич ме гледа. Ама в Обенки ние ще виждаме за кого си се запознава. Ама да ви кажа. Чака някой. Че не се познава. Все гледат. Да, вижте какво огледало има Обенка. Че аз имам същото. Ако не го гледаш, не се чуда, като си ядосана. Аз като се ядосам, се поглеждам в огледалото, в реката, в кладенеца, пък си запявам и на куцаря пея, че и на него да му мине. Ох, божке, грехота! Да
тръгваме, че... Бено, кога няма куцаря, вратата ти отворена за други мъже. О, я вие да си вървите. Знам ви защо. Аз не ги почерпихте. На гости ме дойдоха. Чакам сега да ви донеса нещо. Ето. Да, здраве. Здраве, куцаря. Да му не болестта. Лански ли са? Не. Добре. За здраве, куцаря. Айде да се вървиме ние. Да. Да му мина болестта. За здраве. С вас да дойдете. Здраве, Белбенки. Белбенки, ела седи тука. Ама, не, ела по-насам, че още не съм измила там пък. Куцаря като е болен и гледам при него да стоя. Сяде. Албено да ти кажа, куцаря не е болен като другите. Нещо отвътре го мъчи. Да ти кажа, нещо е научил от твоите закачки. Колко пъти ти думам да спреш да се смееш и да пееш. И стига си ходил на тая пуста воденица. Че там... Я сега, викаш ти на мене. С нощи. Онова пусто валяне, Синебирски ли доходи тука, че да те срами пред цяло село. Бог да го накаже него. Ама ти дай билки на куцаря. Ама я стане, я не. Неговата цел е ти да се озаписаш. Ама стига сте ме винили. Куцаря, аз... Никой не ме попита. Аз какво искам? Моето сърце. Какво иска? Мама и тате ме дадоха на куцаря. Но от него ласка не видях. Обич не видях. Нека да оздравее куцаря. Тогава искам да усетя, ей тука, като трепне. Това любов ли е? Кажете ми, любов ли е това? Няма. Не. Няма другите да избират вместо мен. Нито мама, нито другите. Никой няма да избира вместо мен. Аз ще избирам. Албена ще избира. Та нали аз съм млада и аз любов чакам. Не защото съм млада. Не заради това. Ето пък защото съм толкова хубава. Не. Когато куцаря оздравее, ще се махнем от тук и разберете, на никого нищо не съм сторила. Оставете ме! Ама що думаш, Албено? Ще запалиш чергата на тая къща. Да ти кажа, тъй са те орисали орисниците. Лоша ли си? Не си. Убивала ли си? Не си. Мразят ти, защото си хубава. А когато Бог даде хубост, дава и напаст. Албено. Някога и аз имах дъщеря. Много хубава дъщеря. И намериха косур, дето е хубава. И си отиде. И какво остана от нея? Само песента. Пей си и ти, Албено, пей си. И песента е цар. Ама и за мене песен ще запеят. Моята песен. Албено. Няма ли? Що прави куцаря? Много ли е болен? Ама ти какво правиш тук? Как влезе? Защо си дошъл? Албено, воденицата спря без него. Що прави куцаря? Какво прави? Болен е, луд е, поводява. И знаеш ли какво ми казва?
ще ме клевети мен. Мен, че идвам вас. Обено, ще погубим и двамата. Себе си, мен ще погубиш ти, Обено. Но някой ли казва, че градеш брашно от воденицата, че идваш в къщи, че... Някой ли? Брашно никога не съм крал. Значи, тоя ми стои на пътя. Заклещил ми се в петата като някой трън. Ако не го извадя този трън, ще те заведе тебе при Синебирския, нали? А пък мене ще ме убие. Обено, този трън трябва да го извадя от петата си сега. В собата ли спи, кажи ми? Не, какво правиш? Спри! Обено, кажи ми, в собата ли спи? Трябва да го извадя този трън от петата си. Спри! Не ти какво правиш? Сега ти казвам, Обено. Няколе! Няколе, спри! Не! Няколе! Куцаре! Не! Спри! Няколе! Няколе, не дей! Спри! Няколе! Камбаната бие! Някой трябва да е умрял! Никой не е умрял. На разпети петък така бие камбаната. Хора! Кмета Турча! Бе, куцара бил умрял! Как тъжно? Аз ви казвам, нещо стана, ама как така ще умре? Вчера го гледах, нищо му нямаше. Абе, чуй, снощи нещо задушавало го в гърдите. Нещо му било станало. И взел, че умрял и както си лежал. Ма то не вървеше на добре. Гледаш го такъв голям, едър, кръвен. Да. Няколе, вчера нещо, нали се поскарахте за брашното, не викам си. Нищо не викай. Не сме се карали никак по потен да не работи, а той все не чува. А сега Бог да го прости. Куцар умрял. Кой ще вземе се оная хубавица? Не ви е чиста работа на всичките. Знам. Колко мъже се караха, биха смъртта, не ми харесва тая работа. Хора, аз да взема да намеря кмета, май. Намери го най-добре. Ама май да вървим всичките, дядо Васо. Хайде. Бога, стъпанина ти се е споминал. Дядо Васо, моля те, повикай го. Къде отиде Няго? Няколе, ела, че пак той тебе дошла тая. Срама няма. Какво искаш пак? Защо си дошла? Не трябваше да идваш обедно. Няколе жените идват, питат, разпитват. В тая кераница да има как да ме убие, а баба ми да знаеш ли, и тя само разпитва. Няколе страх ме. Защо? Албено, отде е този страх? По-добре да не беше дохождала тук, сега ще стане по-лошо. Хайде. Аз казах на жените, че дойдох малко пари на заем да взема, защото вкъщи нямаше и той да те видя. Страх ме, нищо няма, ме е страх, разбираш ли? Албено, ще погубиш себе си и мене. Хайде, тръгвай. Както съм те видял, съм се загубил. Че и сега ли? Ягле, аз къде си? Абе, Синебирския го арестуват, бе. Ма ти се е видял такова нещо, последа не би умрял. Не сте ли чудеви? Убийте! Убил го не пан Синебирски. Ма него сега го арестуват. Ама, ако е убит Синебирски, го е сторил. Той е. Как може? Той без причина така убива ли се? Не. Пиян бил той! Убил го е! Всички си мислим така, Синебирския кротък. Ама нали го виждал? Се подира Албена. С нощи го види да прескача там по куцарови поноши. Тя Албена не е виновна. Как така ще прескача по чуждите къщи? Ама тя не е виновна. Не е посегнала да убие мъжа си. Знаем. Всички знаем колко добра жена е Албена. Чакайте! Кмета иде! Чакайте, кмета иде! Хора, арестуваха Албена!
Не казва, че го е била, казва само, че тя била виновна за всичко. Аз съм виновна, Месарите. Грешна съм. Само това признавам. Хора. Грешна, Хубава тя. Чакайте, как така са арестували Албена? Има някаква грешка, не може да е тя. Тя има добро сърце. Кмете, как така се прави на виновна? Синебирския бе, пиян го изторил. Опасен е този човек, ви казва. Не знам. Ще проверя, трябва да търся каруца, че ще я карат в града и Как града? Как така в града? Тук е Албена! Тук е. Хайде да тръгваме всички. Айде, мъжи ли сме? Давайте да я спасим. Хора, не давайте Албена, бе, хора. Давайте бързо. Мъжи ли сте ви? Нашата Албена, бе, хора. Никакъв стражар. Тя е наша, тя е икона, хора. Не давайте Албена. Дайте бързо. Няколе. Защо си дошла? Няколе, защо да не дойда? Като чух, че убили куцаре, сърцето ми се обърна. Помислех да не ви... Помислила? Какво си помислила да си стояла вкъщи? Как да стоя? Мамо и голямо излязо, че чуд викат. Казали, че куцаре умрават на снимка. Ама баба ми да ходила да види. И знаеш ли какво е видяла? Че куцаре има синини по шиите. Учишла и казала на деда попа и после при старшия. И тогава запрели оня Синебирски. Но ще прескача от тях и... Няколе, помислех да не би да си ти. Казах да мокнеш. Защо не си сега пред децата? Ма какво си няколе? Матка дума не ми казваш. Ма че си станал ли един? И аз съм жена няколе. Твоята. Стига! Всичко имаш. Дом, храна, деца. Не бе, нямам няколе. Не си дохождаш и децата не поглеждаш. Ама те някой шушукат, някой Албена. Аз не вярвам няколе. Ти не си такъв. Навози ми багаж и нещо за изпът. Ама те всички са сяптали по тази Албена. Ама тя хубава, пък хубава. Ама ходих от тях няколе. Къщата е разпърлена, не подредина е. Ние дом това не има. Аз нямам хубаво. Сърце имам няколе. Казах да идеш от дома, гледай децата, нагласи ми багажа, нещо за изпът. Тръгвам. Да, тръгвам. И ти тръгвам. Къде ще го реши то? Баш сега. Велик ден иде. Децата ще се зарадват. Ела при мене. Пожали ме поне един път. Погали ме поне. Маска не видях. Си работеше, младостта си отиде. В града. Трябва да се махна, заминавам. А ще ли да карат Албена в града? Ама нея няколе я арестуваха. Дано я обеща. То ще утре! Аз ще видя как ще мине през селото като... Няколе ще ми вземеш с теб в града. О, не. Никъде няма да ходя. Хайде, няколице. Върви от дома, гледай децата, тръгни. Видя ли това стана, кмете? Ама ти си виновен. Ако не я харесваше да се я прогонил, ти още. А па сега, нека да я накажат, тя заслужава. Старшия е наредил, той разпорежда, аз нямам власт. Тука да я съдят. Тука селото да я съди, с камъни и с тояги да я съдят. Ти луд ли си, бре? То си има закони. И Гаврил не спира да се разправя с старшия да я пусна. Накрая ще има да откарате него в града, бе. Всичко заради тази жена, бе. Всичко си заради нея, бре. Има закон! Затваряме я! Затвора ще! Оставете ми жената! Махайте от тук! Не аз ще! Това да убие човека! Кмете, какво нещо сторил? Кмете! Синебирски, бе, сега. Пияне Синебирски. Първо, като изтръжне, ще си признаеш, ще пусна на Албена. Спокойно ще си признае. Да. Иванко, че е пияница, ма чак пък да убие човек. Той е убил я, Женската злоба и завист е по-силна. Айде. Чакай, идвам с вас, че...
О, какъв грях говори тая Албена, бре? Че то грях ли е хубостта й? То, избирате се грях, разкаяние и красота. Кмет съм, а нищо не мога да сторя за Албена. Тя като се засмее, като ходи, няма друга. Но сега моята власт е нула. Ох, какво да правя, какво да правя? И жените са полудели. Не може да ги окрути човек. Гледайте, бе, божки! Като не я гледат, хулят. Път като я видят, я боготворят. Какво да правя, бе, какво да правя за Албена, за селото? Има престъпление. Ма дали има съучастници? Ох, да имаше как да сторя нещо за Албена. Щях. Ох, да тръгвам, аз да тръгвам, че пак се разприказва. Тръгвам, аз тръгвам. Селото пак се на божки. Така и се пада. Абе, тя не е виновна, с Небирски. Мари да убия мъжа си. Я млъкнете. По-виновна от нея в това село няма да пукне. Абе, взехте ли камни да я убием ние? Ох, какво ви е сторила? Тук ли сте ми честата? Остави ги дойда да гледам тая хубосница. От тук, с каруцата я карат. Де е тая чума сега? Какви стражари. Дайте ние ще я вадим. Правлете ли дума и тъй? Албена не е виновна. Не е виновна. Ама хубава ли е хубава? А походката и като на кралица. Не е ли? Мъжете ни погубят, не е само куцаря. Камъни трябват. Чумата негна да убие мъжа си на разпети петък. Но куцаря беше добър човек. Ма къщата е запустяла, те е измазана. И какво като е хубава? Хубава била. Ма тая хубост я погуби. Огън ще гори. Град ще бие. Срещу Великдене. Ма куцаря, какъв беше и той? Тромав, неугледен. Абе, прост човек. Я да затворим пътя. Къде ще я карат? Да, ще стои, ние ще я съдим. Сметка, ние ще й държим. Не властта. Ние си имаме закони. Хайде, да затваряме. Да затворим пътя, да не я пускаме. Наше, ние ще й държим сметка. Ще види една хубост. Ама, я да взимаме лъжетата, какво ще стоим? Хайде. Откъде ще види? Къде ще види? Къде? Тук, хайде. Дръж. Да, къде ще? Какво правите, жени? Какво правите? Бе, намажим, пазим я за нас. Трябва ни, ще я съдим. Сега ще ги видя с тях. Сега ще ги видя. Две живи брашно не искат да ми смелят. Какво се зяпна ти, бре? Албена не може кръпките да се види. Тебе ли ще гледа? Кончо, и ти ли си дошъл? Дойдох. Защо не да дойда? Да видя как на воденицата. Йонец Небирски да видя. Имам аз, имам. Я да си вървиш. Нямаш работа тук. Имам аз работа, имам, тук ще седя, всичко ще кажа, ама абсолютно всичко. Де, ама? Де тази хубавица да я видя? Божки! Гледай колко народ, бре! Като че ще гледат и мечка, бре! Ма гледай, то сега ли ще излезат? Я да стоиш мерен пък ти, че ми писна да те отърваме от старшия и от всичките и... Гавриле? Абе, аз те ръчах си, защо си дошъл? Не, как защо? Цяло село издал, не видиш ли? Една хубава жена е мъжта, да не е я. Гавриле, защото може да е какво? Кмете, той е старшия, какво казва? Я го остави него, кмет. Ядме да гледа. На место да ни тигне и тука. Безсилно да ни тигне. Изолко, ах, Албено, как можа, как сърце ти даде. Размекнал се като... Да ви кажа, моя ми вика, жено, куцар ми умря, ще те оставя и ще взема на Албена. Ама, аз какво те го съм теглила? Кой какво прави сега, Гаврил? Тази Албена, като мине и сега ще я заплюя. Очите ще изнера. Чакайте да видим дали ще излезе жива от това село. Няма ли да спрете вече? Една е Албена в село. Дядо Власо. Ох, дядо Власо,
аз гледам да я цапардосам един път, че там да се остане. И какво сте зяпнали, Мари? Албена, чакаме. Чакайте ме, хора! Албена, иди! Къде? Нека не да ги спреме, ние тук да я. Може до края няма да прекрачи. Къде? Не бързо! Дай да се облича по-шки! Защо ти не ги взима? Господи, шпионпенцията, тя си ги взима. Аз не обиждам. Спрете се вече, бе, хора! Иди! Изменила се. Леле, че е хубаво. Плакала е, бе, хора. Боже, колко е хубаво! Боже, Албена, защо не съм тръгвала като тебе, бе? Стой, къде отиваш? Хора, спрете да не я дам прецакай! Всички назад! Синибирски уби куцаря, моля ви! Прегледнявай. Ще й превуши. Вземи Албена за изпът. Албено, чедо! Какво направи Албено? Казах! Да не я даваме, хора, отдаваме! Бабо Мито, Волю Мариница, Лелю Тодорки, прощавай. С Богом на всички. Прошка, бе, хора, пуска. Да не я даваме, бе, хора, пуснете я! Аз знам за Нетя. Минитя! Нетя. Малка си я знаем. Прощавайте. Сгреших. Чухте ли? Албена поиска прошка. Чухте ли? Прошка поиска прошка. Значи, не е крива тя. Не е крива. Изобщо не е крива. Ама хора, Вижте! Хора, няма! Албено! Ей, слизай! Махай се оттам! Няма да сляза! Хора! Аз ще убих Пуснете! Какво? Какво казвам? Аз убих куцаря! Замълчете! Господин старши, има някаква грешка, няма всички го знаем. Няма как той да убива. Може, да се маха от нея. Хора, пуснете я. Не я давайте. Какво е селото без Албена, бе, хора? Албено! Защо съм те казал? Как? Яболица! Пак питам, вярно ли казвам? Аз убих куцаря. Хора, чакайте, хора! Песен трябва! За Албена! Да, гласа! За певна ли песен? За оная любов! Пуста младост, мамо, пуста младост, мила и
Че какво е то бе за Албена, бе, хора? Какво? Питате ме дали обичам Албена? Да, това е оная магия, дето краде съня, дето ти спира дъха, дето не те оставяш. Албена. Албена е Орисия.